Bună seara, sunt Y3 Bravo Romeo, mă aflu în Tutracan și m-am întâlnit cu Velizar, Lima Zulu 6 Bravo Mike, care vă va transmite ceva. Хайде говори, добър вечер, говори на мой приятел. Казвам се Велизар от Тутракан. Както каза Еди, позивната ми е LZ6 Браво Майк, Лима Зулу 6 Браво Майк. Постоянен кутехаш Тутракан. Познаваме се с Еди от миналата година. Много добър приятел и много добър човек. Да, благодаря на месаж. Да. Да, запознахме се чрез един общ приятел, Лима Зулу Ту Джулиет Юнайтед. Той нас запозна, оттам се познаваме двамата. Да, este 2 minute film. Е тази момент 5-0 секунда. Има още 5 секунди ли? Да. Ами на гости ми идва за втори път в Тутракан, Еди. Говори история на ета Тутракан град. Малко история. Това е от римско време. Старото му име е Трансмариска, което означава отвъд блатата. После вече по-късно през Възраждането е Тутракан. Някой го знаят и като на румънски мисля, че беше Туртокай, ако не се лъжа. И вече по времето на Третото българско царство е върнато към България 40-та година и оттам вече си е Тутракан. Окей, благодаря на видео. Честита нова година. Да, честита нова година. Живи и здрави да сте. Много любовница. Иншалла. Okay, thank you very much for the video. Goodbye, хайде довиждане. Чао. Чао.